Это... Метр сидел. Ох. Да. Чакай. Ето там не мога ли? Де, не, тук е само ето да ми не види заварка на горе. Ама скача на него, скача на него. Дай съм ми, бе. Давай. Ебах ти. Засилвай, горе има дърво. Чакай. Горе има дърво, трябва да прехвърлим. Майката ми се еба.
Чакай, тук е дупка. Дай да прехвърлим това, аз ще помогна за това. Чакай. Внутре. Чакай. От друга страна на дървото. Чакай, че... Той не се диша. Да. Пали го, пали го. Пали го. Хайде. Е, там го подпирам и идвам. Държа, държа. А? Аз запът ти опро, тук е добре, че дойде. Си кръста. Мале, кръста ми. О, кръста ми. Thank you.
тука. Тука.